какъв е зловещия произход на шаферките. Още от древен Рим е имало различни вярвания, че сватбите привличат зли демони. Заради това е имало много жени, които били облечени досъщ като булката. Това се прави по простата причина, че злото може по-лесно да се обърка и да не разбере коя точно е булката. А в Европа през средновековието много от булките били в опасност заради възможност за нападение или отвличане, особено ако са по-влиятелни. Затова шаферките не били само за украса, те пътували с булката, за да я пазят. Много често вървели отпред, за да могат да бъдат готови те да понесат удара, ако случайно нещо се случи. Интересно е, че вуала, булото на булката също идва от древен Рим и тогава е означавало доста по-различно нещо от днес. Първоначално не е бил символ на невинност или целомъдрие, а на защита от зли духове и уроки. Днес казваме, че шаферството е символ на приятелство, но едно време е било много повече от това.